какво става, хора? Аз съм Monster Gamer и днес съм направил два малки пранка на нашите хубави, любими, шибани съседи, защото и те направиха тази скочина и аз като подобаващо реших да им го върна и сега ще ви покажа как. Първо им върнах материалите подобаващо. Виждате ли онази къщичка там, дето Дидо я е направил? Вече е моя. Защото той бавен, не се сетил да си аресне и сори да, ама пранк за пранк. Как се казва, око за око, зъб за зъб. Пранк за пранк, ето. Така че, гледайте, пак да ме пранкнете. И ще ви оправя нещата, дето съм написал. После писки, да не пранквайте повече и си ресвай нещата по-бързо. Той е най-добър приятел, защото те бяха написали така и аз ще им го върна. А на ония двамата, ония багериста гаден, който ми се обажда днеска и да ми каже, но поне ми каза, да знам, да взема мерки. Ако мога да го покажа, напише, съм реснал къщата на Дидо, сега съм го върнал, така че да не ме пранкват повече. Така, това аз не обичам да ме пранкват, не обичам да ми загрузяват къщата. Те си поеха тази отговорност, сега ще поема отговорността за къщата, ще я направя хубава, отвътре, ще складирам вътре неща, може подземя да си направя, кой знае. И това, те да си го чистят. Това не знам, някой ден, ако намеря време, кажа на багера да ви помогне. И така. Това ще да ви кажа, ще не знам щети. Не знам, че обядата в момента момчета. Нервете се и не време. Чао!